Аз също смятам, че не става с яш каквото Каквото искаш. и колкото си поискаш, да. Да, за мен качеството на храната има значение, тъй като всичко, което ядем, предизвиква определен хормонален отговор в тялото и е важно какво е качеството на храната, какво е съотношението на макронутриентите, така че да се чувстваме достатъчно сити, защото когато ядеш каквото си искаш, обикновено можеш да изядеш като калории и повече, обаче като хранителна стойност не получаваш достатъчно и после много бързо огладняваш и пак имаш нужда да ядеш нещо, просто защото нищо, че като калории си приел достатъчно, има някакъв дефицит в тялото ти, който те подтиква да ядеш допълнително. Така че не става без осъзнатост и усилие за това какво ядеш, но и не е необходимо хората да следват диета на културист 2 седмици преди състезанието му, за да бъдат във форма. А те смятат точно това, че трябва да ядат точно само някои от крайностите, да. Да, точно. Това е проблема. Аз съм минала и по този път, аз съм минала по този път. Не знам защо винаги минаваме от едната крайност в другата. Храним се супер неосъзнато и после минаваме директно с супер лишения. С супер лишенията. Често те демотивират. Да, и това ни и бързо демотивира.